Здравейте, приятели! Днес сме с моята приятелка. Ето я. Ето. Да, ето на една прекрасна гледка. Сега ще ви покажем знамето. Да, защото сме на знамето. Така, малко и от фона там. И ето го знамето, хора. Много яко се вее. И всичко наоколо просто е прекрасно. Да. Много е готино, наистина. Там е Бакаджуко. Да, има някаква светеща светлина и там някъде. Да. И просто прекрасно. Особено по залез. Да, е уникално. Много е хубава гледката. Сега, както вие виждате, буквално на живо е много по-хубава. Да. Все едно има... Прекрасно просто. Гледката просто е уникална. И знамето. Ето го. Облак там все едно някой е разнацал с буря. Еми да, чао от нас. Чао! До другото видео.